Здравейте, колеги шофьори, собственици на компании и мениджъри в транспорта. Днес ще говорим за нещо изключително важно, нещо, което често подценяваме, но което е в основата на всяко постижение. Това е надеждата, не просто пасивно очакване, а активна движеща сила. Надеждата е първата суровина, с която започвате да градите своя успех. Тя е искрата, която запалва двигателя на вашите амбиции. Без надежда, дори най-добрият план остава само идея. Тя е горивото, което ви движи напред, особено когато пътят е труден. За шофьора надеждата е да стигне безопасно до дестинацията, да се върне при семейството си, да изпълни задачата си успешно. За собственика или мениджъра надеждата е за процъфтяващ бизнес, за лоялни клиенти, за ефективен екип. Надеждата не е само суровина, тя е и основата. Върху нея поставяте своята цел, колкото и голяма да изглежда тя. Тя дава стабилност на вашите стремежи. Позволява ви да видите възможността там, където други виждат само пречки. Вашата цел може да е да изминете хиляди километри без проблем, или да разширите автопарка си, или да оптимизирате логистиката. Всяка голяма цел започва с надеждата, че е постижима. Тя е първата стъпка към превръщането на мечтата в реалност. Не спирайте само до надеждата, превърнете я в дълбока, непоплатима вяра. Вяра във вашите способности, във вашия екип, във вашия път. Вярата е надеждата, подкрепена от убеждение. Тя е силата, която ви държи изправени пред предизвикателствата. За шофьора това е вяра в уменията му зад волана, вяра, че ще се справи с всяка ситуация на пътя. За компанията това е вяра в мисията си, вяра в потенциала на служителите, вяра, че ще преодолее пазарните трудности. За да подхраните тази вяра, трябва да дадете пълна свобода на въображението си. Позволете му да ражда смели мечти и силна надежда. Въображението не е просто детска игра. То е мощен инструмент за създаване на бъдещето. Представете си идеалния курс, който изминавате безпроблемно. Представете си процъфтяващата компания, която винаги сте искали. Визуализирайте успеха си в най-малки детайли. Почувствайте емоцията от постижението още сега. Често най-големите ни ограничения не са външни, а вътрешни. Те са в нашия собствен разум, в страховете и съмненията ни. Освободете се от тези ограничения. Позволете си да мислите мащабно, извън рамките на познатото. Не казвайте не мога. Преди дори да сте опитали, не се страхувайте да мечтаете за нещо по-голямо. Вашият разум е мощен инструмент, но не позволявайте да ви ограничава. Използвайте го, за да намерите решения, а не оправдания. Когато освободите въображението си и премахнете ограниченията, вие работите с разширено съзнание. Това е състояние, в което потенциалът ви е неограничен. В това състояние можете да създадете на най-високо ниво. Можете да постигнете съвършено здраве, огромно богатство, безусловна любов и перфектно себереализиране. Това се отнася както за личния, така и за професионалния живот. Балансът между двете е ключът към истинското щастие и успех. Представете си себе си като здрав и енергичен шофьор, готов за всяко предизвикателство, или като собственик на компания, който управлява проспериращ и хармоничен бизнес. Помнете, че истинският успех не е само външно постижение, той започва с вътрешна трансформация. Това е процес на осъзнаване и освобождаване на потенциала, скрит във вашия вътрешен аз. Променете начина си на мислене, променете нагласата си към предизвикателствата. Станете по-уверени, по-решителни, по-позитивни. Тази вътрешна промяна ще се отрази във всяка област от живота. Върнете се към детската си способност да вярвате безрезервно. Развихрете въображението си, все едно сте малко дете, което знае, че може да получи всичко, което иска. Децата не познават ограниченията на възможност. Те мечтаят смело и вярват силно. Позволете си тази свобода. Мечтайте за най-доброто за себе си, за семейството си, за бизнеса си. Тази чиста, неподправена вяра е изключително мощна. Тя привлича към вас възможности. Пътят към успеха никога не е гладен. Ще има външни обстоятелства, сили и пречки, които ще се опитват да ви разколебаят. Лошо време, проблеми с камиона, закъснения, трудни клиенти, пазарни спадове, регулаторни промени. Не позволявайте на тези неща да ви накарат да спрете да вярвате в собственото си въображение и да преследвате мечтите си. Те са просто част от пътешествието. Те не определят вашия краен успех. В тези моменти е важно да бъдете решителни. Обещайте на себе си никога, при никакви обстоятелства, да не предадете собственото си вътрешно аз. Вашите ценности, вашите мечти, вашата вяра, това сте вие. Не ги жертвайте заради временни трудности или чужди мнения. Бъдете верни на себе си. Това е основата на вашата сила. Шофьорът, който е верен на себе си, е отговорен и надежден.
Компанията, която е вярна на себе си, има ясна идентичност и мисия. Вие сте капитанът на своя кораб, вие управлявате сами съдбата си. Не я оставяйте в ръцете на случайността или на други хора. Поемете отговорност за живота си, за кариерата си, за бизнеса си. Вие имате силата да вземете това, което искате от живота. Не се влияйте от критичните мнения, които неизбежно ще ви съпътстват по пътя. Винаги ще има хора, които ще се съмняват във вас. Тяхното мнение е тяхна реалност, не ваша. Фокусирайте се върху вашата визия и вашите цели. В свят, който постоянно се опитва да ви промени, за да се впишете, най-големият ви успех е да бъдете автентични. Бъдете себе си без маски. Вашата уникалност е вашата суперсила. Няма друг като вас. Останалите места вече са заети. Вашето място е там, където можете да бъдете истински себе си и да дадете най-доброто от себе си. Автентичният шофьор изгражда доверие. Автентичната компания изгражда лоялност. Запомнете това. До вашия триумф видели само една стъпка. Особено след като сте преминали през турбуленцията на изпитанията и страданията. Пътят към величието и славата не е лек. Той е изпълнен с предизвикателства, които тестват вашата издръжливост и вяра. Но всяко изпитание ви прави по-силни. Всяко страдание ви учи на нещо ценно. Когато се чувствате най-изтощени, когато ви се струва, че нямате сили повече, точно тогава сте най-близо до целта. Турбуленцията на пътя може да бъде лошо време, задръствания, технически проблеми. В бизнеса финансови затруднения, конкурентен натиск, кадрови проблеми. Тези моменти са изпитания. Те проверяват колко силно желаете успеха си. Не се отказвайте. Продължете напред, стъпка по стъпка. Всяко преодоляно препятствие ви приближава до триумф. Всяка трудност е урок, който ви подготвя за величие. Величието не е само в постигането на целта. То е в пътешествието, в човека, в който се превръщате по пътя. Славата не е само признание от другите. Тя е вътрешното удовлетворение от добре свършената работа, от преодолените трудности, от реализирания потенциал. Вие сте на този път. Пътят на шофьора, който свързва места и хора. Пътят на компанията, която движи икономиката. Това е път към величието във вашата сфера. Силата да постигнете всичко това е във вас. Тя е във вашата надежда, във вашата вяра, във вашето въображение, във вашата решителност. Не търсете отговорите или силата извън себе си. Всичко, от което се нуждаете, е вече вътре във вас. Просто трябва да го отключите и да му позволите да ви води. Вие сте по-силни, отколкото си мислите, по-способни, отколкото си представяте. Нека тези думи бъдат вдъхновение за вас. Вдъхновение да мечтаете смело, да вярвате силно и да действате решително. Независимо дали сте зад волана на камион в офиса на транспортна компания или управлявате екип, вашата роля е важна. Вие движите света, вие свързвате хора и бизнеси. Вашият успех е важен не само за вас, но и за всички около вас. Сега е моментът да превърнете надеждата в действие, освободете въображението си, премахнете ограниченията и поемете контрол над съдбата си. Вярвайте в себе си и преследвайте мечтите си до край. Вашият триумф е близо. Ако тези думи ви вдъхновиха, харесайте това видео, последвайте ни за още мотивиращо съдържание и го препоръчайте на колеги шофьори, собственици на компании и мениджъри, които също имат нужда от тази искра надежда и вяра. Нека заедно градим успеха си.